Искам българите да станем хора, които да уважаваме себе си и да не повтаряме другите, а да бъдем оригинал, както сме си, и да развиваме нещата, които са оригинални при нас, а не само да гледаме другите и да гледаме да повтаряме. Така че българите в чужбина съм сигурен, че ще изиграят голяма роля, защото първо те са видяли в чужбина какво е и знаят колко хубаво е в България. След като знаят колко хубаво е като даденост, единственото, което не е хубаво в България, са политиците. Нали? Като ги махнем, ние сме в рая. И могат да дойдат с много опит от там, който да го пренесат тук и да направим точно това нещо, което трябва да смесим. Това, което знаем тук, с това, което знаете те там, да вземем най-доброто и от двете места и да направим България най-доброто място за живеене и развитие в света. Младите хора да искат да се връщат тук, че защо и не, чужденци, които искат да се развиват, защото и на Запад малко нещата се забавят, ние пък да станем най-бързата точка на развитие в Европейския съюз. От последно място да отидем на първо.